малко помагат. Но остава още един отбор, Израел, който сякаш така позабравихме, защото разпределението на медалите вече стана факт. Нека да обърнем поглед и към тях с нужното уважение. Отбелязахме няколко пъти, че са отбор, който показа много голямо израстване. И заслужи квотата си, която спечели вчера. Там също има намеса на руски специалисти, което е видно и в класирането. Но пък не може да се отрече и работата, която виждаме, че са направили. Това е последното съчетание на световното. Че оценките на японката за трудност е най-висока. 21,100, Русия с 21 точки, Италия с 2600, колкото има и Беларус. А ние сме с 20,100. Така. Също интересен момент японките с по-висока трудност дори от тази на И аз съм малко изненадана. В интерес на истината очаквах, че италианците ще запазят втората си позиция, но вероятно ние гледаме в момента по-любителски, не гледаме точно професионално такова съдиите. Може да не сме видяли нещо, не знам. Но България без медал за това съчетание и това изиграване, наистина това е ощетяване. Просто трябва да си го кажем, защото е факт. Много исках, много вярвам, много заслужи, щеше да стои на гърдите на нашите момичета един златен медал. Но нека кажем отново, че успеха, който постигнаха на това световно първенство, е огромен. Целият ни национален отбор. Финал и за последния ансамбъл в днешната програма. Израел имаха така няколко догонвания, доколкото успях да видя на уреди, но без груби грешки. Без уред извън терена. Те си направиха тяхната игра. Те няма да се намесят в борбата за медалите. Така че... Те са щастливи от спечелената квота, така че го виждаме и на лицата им. Сега очакваме тяхната оценка и официалното да обобщим, макар че ние вече няколко пъти така загатнахме, че първия стартов номер в този финал наистина също оказа влияние, защото при такова изиграване на нашите момичета, ако бяха сега последни или предпоследни... Да, оценка по 29 беше абсурдна. Абсолютно. Но, както ти каза, според мен съдиите се застраховаха, защото 4, 5, 6 дори отбора с изравнени възможности и те трябваше да балансират. Ако бяха тръгнали с една висока оценка, след това вече... така че в случая станахме жертва на лошия жреби. Но най-важното е, че никой не може да ти вземе това, което можеш, от това, което имаш. Да, моята приказка е, че никой не може да ти отнеме това, което ти принадлежи. На тях им принадлежи един ореол, който всички виждаме около тяхните лица. Но. Има едно но от съдийската маса.
Колко са щастливи. 26,500 една добра оценка за Израел. Абсолютно. И 6-то място Да. в финала на обръчи и бухалки. И нека да поздравим всички участници в това световно първенство с едно